Здравейте, започва календар в 15.30. В началото основните теми до този час на деня. Скандалният радиоводещ Боби Цанков беше убит при дръзка стрелба в центъра на София. Ранени са още двама от охраната му. Скандалният радиоводещ Боби Цанков беше застрелян в центъра на София около 12.30 по обед. При нападението са ранени двамата му охранители. Цанков е издъхнал на място от раните си. Сега на столичния булевард Стамбулийски, където стана инцидента, е репортерът на календар Надя Ганчева. Здравей, Надя, какво се случва около теб в момента? В момента продължава огледът на мястото на престрелката на столичния булевард Стамбулийски. Това, което знам към момента, е, че по-рано малко след като се е случила престрелката в 12.30 днес на обяд, тук са били прокурор Кокинов, както и главният секретар на МВР Калин Георгиев, които вече не са тук. Имаме информация, че министърът на вътрешните работи Цветан Цветанов сега в момента провежда среща с главния прокурор по същия случай. Надя, имаме ли информация какво е състоянието на двамата ранени при стрелбата? Двамата ранени при стрелбата са настанени във Военно-медицинска академия. Това, което знаем, е, че към момента няма опасност за техния живот. Обработват се раните им, но единия, доколкото знаем, би трябвало да бъде опериран в момента, защото единия от куршумите е засегнал гърба му и два прешлена. Това е, което знаем към момента. Знаем, че стрелците са били двама и са успели да избягат в посока Света Неделя. Но, за съжаление, няма очевидци на това, което се е случило. Никой не е и чул самата стрелба. Имаме информация, че Боби Цанков е имал среща с адвокати от кантората на друг адвокат Лъчезар Таков, който не е имал среща с него, както беше пусната първоначално такава непотвърдена информация. Той е имал наистина среща с адвокат от кантората му и си е тръгвал от срещата, когато е станала самата престрелка. Благодаря ти, Надя Ганчева, от мястото, където тази сутрин, днес по обед, беше убит Боби Цанков. Определеният като скандален радиоводещ нашумя в края на 90-те години с разследванията по сигнали на негови слушатели. Още преди години заведоха няколко дела за измами срещу него. Ходенията си по дела Боби Цанков редуваше с ходения по болницата заради неуспешните, но до днес, атентати срещу него. Подробности за всичко това очаквайте в централната емисия «Календар».